Здравейте хора, аз съм ти, вие не сте. Този клип, за разлика от всички други клипове в канала, се снима почти на тъгъдък. Какво значи това? Ами днеска по принцип не ми е деня за снимане, днес е понеделник. Обикновено снимам във вторник, но този вторник имам друга работа, затова реших последния момент да го снимам сега. Темата на клипа, също с темата на клипа ще бъде реакция, както винаги, но контента за реагиране е едно предаване Смени жената, което аз честно казано никога не бях гледал, понеже исках нещо различно, така съвсем спонтанно в комюнити таба на YouTube ви питах на какво искате да реагирам. Аз много често изпълнявам ваши желания, както знаете, и най-лайквания коментар беше за това предаване, така че днес горе-долу ще реагирам наистина на него, защото на другите предавания не реагирам. А ако искате да взимате част в такива бъдещи питанки, въпросници и така нататък, трябва да се абонирате за канала, защото мисля, че иначе няма да ви излиза нищо от комюнити таба, или на български казано комюнити секцията. Ако искате да подкрепите канала дори още повече, можете да му оставяте месечен бакшиш, като станете негов член. Долу в описанието ще намерите информация за това. Ако искате дори още повече да го подкрепите, може да се здобиете с мъци мърч, ето от тук или долу в описанието. И нека започваме. Избрах... Айде, за малко ще ви кажа какво избрах. Избрах епизода с Валя и Моро, едни телевизионни персонажи, които аз не съм гледал никъде, само знам, че съществуват. Тази вечер ще ви запознаем с две фамилии, които никога досега не са се срещали, но са готови да разменят живота си и жените си. О, да, всъщност това до някъде обяснява името Смени жената, а и знам, че Сандъв и Стела са участвали в него. Може да реагираме на техния епизод някой път, но какво означава да сменят жените си? Защото аз, може би съм само аз, ама го разбирам в... първоначално в сексуалния му аспект. Милена Димитрова е маниачен последовател на различни духовни практики. Тя и мъжът и Димитър изпиват по 1 литър топла вода с куркума в началото на всеки свой ден. Но защо? И друг път съм чувал някой да пие топла вода сутрин, но защо с куркума? Това не го ли прави бульон? Те се прословутите Валя и Моро, но този път заедно с трите си деца. За Моро не е никакъв проблем да изпие 1 литър ракия. Какво може да стане, когато една вманиячена по духовните практики и здравословен живот съпруга влезе в обувките на ромска фурия? Път тук, разбирате ли, ме е гнус дори да... Ау, доста дискриминационно отношение. Ти предполагам си взела някакъв хонорар за това. Може ли продуцентите да ги е гнус парите им да седат в тебе и да си ги вземат? Сутрините в семейство Димитрови започват винаги потъмно. Еба си сутрините, значи нощите. Не че сутрините започват, а нощите свършват потъмно. В 6 ставам и правя випасана медитация. Заставам в удобна поза. И това ли е удобна поза? Нито си се облегнала, нито нищо. Семейство Димитрови често посещават лекции за любовта. Нещо, което правим, когато станем, е пием топла вода. Това пречиства организма и дава много енергия. Водата, а куркумата, която слагате в нея, за какво е? Според здравословните ритуали на семейство Димитрови, трябва да изливаме по една бутилка вино в салатата. Добре, знам, че това беше балсамов оцет. Освен че не вечерят нищо друго, освен салата, Димитър и Милена категорично са забранили в къщата си и почти всички вредни навици. А това да ставаш в 6 часа, за да медитираш в леглото, докато мъжът ти спи, полезен навик ли е? Аз пък не ям месо, предимно плодове и зеленчуци. Аз обичам страшно много мой мъж. Много е романтичен, страшно много ми помага, подкрепяме във всичко. Еми, естествено, че те подкрепя. Ако не те подкрепяше, всяка сутрин призори щеше да те бие, за дето го будиш. Подобно на семейство Димитрови, денят на Валя и Моро също започва в 6 сутринта. Но приликите свършват до тук. И може би е за добро. Или не знам, нали, аз мога да кажа само моето лично мнение, което е доста субективно. Но не мога да кажа, че ми допадна животът на българското семейство. Валя и Моро са много весело ромско семейство. Ми че като всяко, то има ли ромско семейство, което е тъжно? Те само се чудат как да друсат кючеци. Слушаме модерна музика, азис, совка. Двамата съпрузи нямат собствено жилище и живеят под наем. По-щастливи са бедните хора. Да, така се успокоявай. Хората казват така, иди обеден и са наяш, иди обогат и умри от глад. Богатите като че ли така си развалят семействата в смисъл такъв, защото той има пари, коли, аз не имам кола.
И с нея газат семейството си, това ли искаш да кажеш? Не разбирам просто къде е връзката между двете. Нямам пари, имам си 12 овце, имам си 4 кобили. Моро е много готин човек, уникален е, обаче кога пие на Господ деветата беля, бягай далеч от него. Какво съм пил, нали? Нормално си пил по едно кило, повече съм пил от кило и канки. Съвсем нормално, добре, че е ракия. И можем да ти простим в този канал, това е любимото ни нещо. Това и едни специални животни, вие може да кажете кои. Той удря и аз удрям, да усети тръпката, как мен ма боли като му удари. Ма си го обичам, държа на него. За домакинството на семейство Илиеви се грижи изцяло Валя. Е, естествено, не мога да си представя Моро като домакин. Тя работи като чистачка към общината в Златица и като консултант за бързи кредити. Какво? Тоест Валя консултира хората дали да изтеглят кредити или не. И това не мога да го повярвам. И освен това има 12 овце и 4 кобили. Мултифункционална жена. Ако трябва животът на семейство вместо Илиеви да се опише с три думи, то те ще са майтапи, кон и ток. И ракията ми не пипаш. Музика и много, много работа. Не се казва много, много работа. Казва се работа, работа, работа. Ма не бе, чакайте, това ще се качи във вторника след изборите. Добре, чудесно, значи това няма как да се счете за агитация. Дома ще и са види тъшкън сигурно на тази жена, защото ако е свикнала с много екстриш и е търсене. Не е истина. Защо да не е истина? Сега дома им е доста скромен, трябва да признаем, ама не е възпитано да реагираш по този начин. Харесва ми банята, моята баня е много зле. Е, чак пак толкова да е зле. Не се самосъжалявай. Ще се види тъшкан. Е, много е зле. Поздравявам Валя за коректната самооценка. Много е зле. Тук са чаши, я да видя някакви пепелници. Не виждам, майко мила, ще се караме с теора, яко. Я тук в буклук. А да, тръскай си в буклука. Така се създават най-хубавите спомени и най-трайните. Колкото зле съм си го представила, толкова зле не съм. Не мога да живея в такива условия. Ами, тогава защо си решила да участваш в това предаване? И не разбирам всъщност целта на този проект. Той е с някаква така социологическа насоченост. Ама какво искат едната домакиня да вземе нещо от другата домакиня ли? В смисъл като способности, като качества, да се научат ли на нещо? Отвратително ми е всичко. Къде ще спа аз? На леглото, на което беше седнала преди малко. Лисицо! Нито ще мога да се къпа, нито тук специално абсурд. Аз няма да спа тук, разбирате ли, мен ме гнус дори да... Ама виж, то спането е по желание. Ако искаш, можеш да спиш, ако искаш, можеш да не спиш. София, Валя също ще се сблъска с нещо, което ще я разтревожи истински. Левски София, явно Валя от ЦСКА. Да не са някой нацисти. Утра с Левски, Левски хулиган. Не знам, вижда ми се малко неподходящо това да го показвате по телевизията. Ако не е с някаква документална цел. Тия орели, тия знаци, нещо. Оф, страх ме, защото може се случи нещо. Де знам, може да влее, да почне да му обижда. Да употребява цинизми. Цинизми? Че вие във вашата къща не псувате ли? Че от цинизми се страхуваш. И Милена и Валя вече са наясно, че им предстои истинско изпитание. А правилата му за първите дни се намират в книгата на домакинството. Книга на домакинството. Здравей, аз съм Милена на 4-то. Добре. Водя здравословен начин на живот. Не ям месо. Ти сгъзи ципа да не ядеш месо. И аз не го разбирам. Аз работя към чистотата в община Златица. Сега ако ми кажеш, че ще ходаме та улиците, вече директно хвърлям тази папка и си тръгвам. Ама защо бе? Значи е тая жена ми прави много лошо впечатление. Съгласила се да участва в предаването, платили са и... Сигурно снимките продължават няколко дена, смисъл никой няма кара да го прави това цяла година. За какво е цялото лигаване? Само салата, която прави аз. Слагаме една голяма купа и си взимаме от нея, не ползваме чини. Това го правите, защото живеете здравословно ли? Не разбирам. Боже господи, какво се случва тук? Боже, аз съм седнал при някакви талибанци. Баш! Господ дал вилици, чини, взимаш и слагаш. Дал ги е на 8-я ден от сътворението на света, това е дал посуда. Той извънземен човек е добър, но когато употребява алкохол е съвсем друг човек. Това ме плаши. Ама, ти пък сега. Той може да е по-добър човек, когато употребява алкохол. Да не се притесняваш нашата къща, защото като си разбрала,
че сме ромско семейство, сигурно ти е притеснено. Май ще си се види тъжкам. Определено българското ни семейство днес са абсолютни дискриминатори. Всичко ме притесня. Това, че съм в ромско семейство, това, че хигиената не отговаря, т.е. на моите критерии. И двете съпруги влизат в новия си живот изключително емоционално. Да, бе, особено Валя, такива емоции. Това е моят син Кристиан. Здравей, Кристиан. Аз съм Валя. Само влизам, виждам я и викам, по-лен човек, от каквото бяга, това му идва на главата. Айде продължаваме! От каквото бяга, това му е на главата. Значи са кън с жената, понеже е циганка, значи трябва веднага да я заклеймиме. Имате ли някакво притеснение, че живеете с ромка? А, не, няма проблем. О, изобщо, повярвахме ти. Видях и ни лепинки. Които много ме притесниха. И един вид си мисля, че ти мразиш един вид ромите. А, не! Не, момчето просто ги недолюбва силно. Разбираш ли? Да. Това ми направи впечатление. Просто не са ми симпатични. А, добре. Ние па се притеснихме, че може да имаш нещо против. Ама що ме толкова просто? Не знам как ще живеем, ще гледаме да се оправяме по някакъв начин. Извиняйте, вие някаква музика, нещо, каква музика слушаш? Чао да не слушам. Ама тя не те пита каква музика не слушаш, а каква музика слушаш. И на мен ми е интересно във вашето духовно будистко семейство каква музика се слуша. Нищо. Следващите дни ще гледам да не се прибирам, защото не ми е много приятно. Е, добре де. Поне се стараеш да изглеждаш толерантен. Приятно ми е на Мария. Здравей, аз съм Милена. Добър ден. Я, какво прави Индиана Джонс там? Сигари нямаме. Пиене нямаме, трябва някой да се потруди. Така ли? Валя така правиш, как се проверя? Тя ли ги прави Да. Кои работи? Сигурно съди тютюн и вари ракия. Валя е 10 пъти пова. Валя ти боски тима, колко главата. Сарова в тях като диво прасе в царавица. Не ми правят добро впечатление, нито едното семейство, нито другото. Големи са лисици по съвсем различен начин обаче. Трябва да те пазарувате нещо. Аз си казвам един пазарлък, тя ме гледа право в очите като 17 годишна гимназистка. А само те ли така правят? След като завършат гимназия, вече никога не гледат право в очите. Да, разбрах, Бопи, наденици искат децата. 200 грама мастика да не те. Един домат, три маслини. Как пък изчисли, може да прави някаква магия с тия неща, някакъв ритуал за превръщане от българка в циганка. А в София Валя чака салатата и първите ултиматуми на новия имаш. Моята къща не се пуши, че ме извиняваш. Те цигарки не искам да ги виждам повече. А поне на балкона? Правила, в които ако не се интегрира Валя, ще имаме доста така проблеми. Валя има проблеми с интегрирането по дефолт. Та зеления, ворения нема са на ям, братко, ама дали ще оцелея, не знам, един Господ само знае. А тя Валя в момента влогва, така искат да го изкарат. Не употребяваш ли алкохол? Не. Кафе? Не. Цигари? Не. Ти да не си спортистка нещо? Йога правя. Свива сот две. И що седиш с тази колбойска шапка в къщата, бе? Аз не знам да не е някоя врачката, ама прави някакви опасни работи, притеснена е. Ема нормално е, влизаш при моро. А значи самият човек си казва, че е притеснително това само да дишаш един и същи въздух с него. Утринта ще стартира с любимия ритуал на Милена. Енергийни практики и йога. Издишване. Дишване, издишване, ние мое си дишаме и без да правим тия упражнения. Абе чай малко бе, то наистина. Аз като ученичка не съм тренирала толкова. И това паса какво е? Представям си как тя всъщност не искала да прави йога, но от снимачния екип са и казали, айде прави там нещо, колкото да заснемеме. Така си отпуших каналите, че станах и докторица. Му майката, смърт са зеле. Не знам как да реагирам на това и не знам дали постъпвам добре, като изобщо гледам това. И с тия откачени упражнения се тресеш като психично болен, да се удреш по тялото, аз мисля, че си причинявам така болка. Еми, виж сега, ти ще кажеш дали си причиняваш болка или не. Ние няма как да знаем. В същото време в Златица е време за миене на зъби. Нещо изключително обикновено, което обаче ще се окаже истински кошмар за Милена.
О, не. Да, тя се едно за пръв път сега го вижда това. Аз изобщо не мога да вляза вътре, камо ли да си мия зъбите. А как ще ходя туалетна? Ами ние ли да те учиме? Има един универсален начин за това. От 640 мл. Приятна, топла вода с куркума. Що така се разстрои? Ми, защото аз не съм свикнала сутрино време тия упражнения. И това ли те накара да се разревеш? Упражнения и вода с куркума. Много си била пък чувствителна. По да се правя на маймуна, аз не мога. Ти кажеш, че ние сме маймуни са един вид. Айде, почваме с междурасовите коментари. Всъщност, междуетническите коментари. За сметка на това обаче, Милена трябва да се справи с 12 овце и 4 коня. А? Това идва. Не бой се. Какво да го правя, бе, човек? Ами като за начало не се ли гави това овца, не е Годзила. Вале, това прави. Супер, айде си ходим вече. Като цяло бита в този дом... По никакъв начин не ми е окей. Да, верно, разбирам те, гадно ти е, не сме на твоето ниво, не е твоето обстановка. Но все пак малко уважение към децата. Ами, не очаквах да чуя такова нещо, но Моро, така се казваше, има право. Наистина, ако се държи с тях по-уважително, ще бъде по-добре. Но всичко не е в обстановката, не е в бита. Културна жена си. Не съм културна жена, извинявам се. Призна си, аз нищо не съм казал. По принцип я смятам за доста възпитана, но тя го каза. И какво викаш сега, Валя? Ами, Моро не ти помага в нищо. Как ще го задължа Моро да ми помага? Ами, аз къде съм? Аз по-право. А то не е задължението, номер, той сети, че ти ходиш на три работи. Добре, дайде, при такива обстоятелства, може би трябва Моро да помага в домакинската работа, след като тя работи на три места. Но иначе домакинската работа си се разпределя, както се разберат в семейството. След малко ще кажем повече за това. Вие може да давате мненията си в коментарите долу. А децата не те ли помагат приятели? Аз ги съжалявам, защото все пак са били 8-9 часа на училище, преберат се, напишат домашни. Ти, душко, извинявай, че прекъсвам, кажи ми тебе кой те съжалява и някой съжалява. Е ти па сега, какво се опитваш да им съсипваш семейството? Щом на нея така и е добре да върши цялата работа, то какъв си ти да й казваш, че не е добре? Моро е поканил гости да се почерпят за новата му булка. А, значи това все пак е новата му булка. Блатна вода ли пият? От наденицата. Идете, вижте де. Наденицата е там, трябва да сложиш да се пече. Аз да сложа. А кой? Абе, ако обичаш, според старите патриархални обичаи, ти трябва да сложиш наденицата да се пече. Определено човек има комплекси и всеки снег си ги избива. Без те! Ти оставам! Не, това не е човек с комплекси, нещо си се объркала. Може би трябва да пинем алкохол, за да се почувства повече мъж. Днес е денят, в който Валя и Милена ще наложат своите правила. А той това ли се прави? Налагат своите правила, т.е. в чуждото домакинство, вече те ще ръководят нещата. Да започваме, но преди това си запала цигарката, защото в този дом не са пушеше 5 дни. И започваме с закона на джунглата. Еми тя самата си прави расистски коментари. От днес нататъка ти изгъзици с медитациите, йогата и сутрешното смути с куркума се заменят смути с куркума. Куркума. Цигари и кафе. Никакъв шанс. Не, това с цигарите няма как да стане въобще. Да ни задължиш, ние да дишаме тук тази отрова. Абе, малко се лигавиш. Пак казвам, аз не съм пушач. Не ми е особено приятно някой около мене да пуши. Но се случва доста често и никога не бих се раздигавил така да се развърнкам. Това отрова, моля ви се. От тук нататъка в тази къща ще се яде само хубава българска кухня. Три пъти на ден. Готвено и хубав български бял хлебец. Какъв ти е по проблема с хляба им, а те не ядат? Защото от това здравословно хранене мулът е само храна за кози. И аз сега да видим, Милена, пък какво толкова ще промени в дома на Моро? Категорично забранявам употребата на алкохол в този дом. Салата без ракия. Като жена без боски. Нали бе? Загубена работа. Марине, много лошо впечатление ми направи това, че в къщата се пуши пред децата. Това не е никак здравословно за тях. Абе, от вашето семейство, нормални ли сте? Пред децата се едно, не е всяко второ дете в България пасивен пушач. В тази къща мъжът трябва да си е мъж, а жената – жена. Да. В момента не е ясно кой
какво е. Ти переш, чистиш, готвиш. Вече жената ще се грижи изцяло за домакинството. А, ма то това по този начин няма на тебе да ти е по-лесно. Даже обратното, в момента той ти помага за домакинството, а сега ти трябва сама да си го правиш. В смисъл, хубаво е, че имаш някакви принципи и не гледаш само как на тебе да ти е по-лесно. А мъжът ще изкарва парите и ще се грижи за по-големите неща в дома. А на следващия ден ще вземеш една права лопата и ще прекопаеш градинката пред блока като мъж на място. Ама за какво да я прекопая? Трябва да съди нещо там ли? Връщаме се след кратко прекъсване, което вие изобщо не сте усетили, тъй като аз съм нещо като гениален монтажист и мога да режа кадри и да изключвам камерата, когато си искам. В тази къща се употребяват прекалено много мръсни думи. Вярно е! Затова от днес при всяка твоя псовня или мръсна дума ще слагаш по 2 лева в касичката, която съм сложила там на печката. И в края на всяка седмица с паричките в нея ще водиш децата на сладкарница. А това да не би да бяха гарвани! Те слушаме! Ще ви пе, Азис! Хубава българска чалга! А-а. Ще попиваме по бира и газирано! Никакъв шанс! Ще ядем... Никакъв шанс, леле! Защо да е никакъв шанс, бе, човек? Какво му е толкова лошото? Айде да кажем, че не слушаш чалга. Ама какъв е проблема с бирата и безалкохолното? Чипс, боже господи, ще играеш да пушиш съдига. Аз съм длъжен сега да го дишам това. Еми... А, не си, как си длъжен? Ако искаш, не дишай. И на мен не ми биха приятни. Пише, бе, ако обичаш цигарите ми, не пипаш. Не ми пипай цигарите. Започна кутията да огъва и да ми къса цигари, ми се идеше да стане и да го улова за врата и да го дигна във въздуха. Е, това ме подсеща за една сцена. Ама понеже той дето души е черен и не искам да обидя госпожата, няма да казвам нищо за нея и няма да ви я показвам. Ти си пуша, когато на мен не, ми се пуши. Е първата и последната цигара. Не си познал, пуша си цигарата. А къде си тръскаш, като си пушиш цигарата? Да не би да имаме дупка в сценария. Милена ще изиска от съпруга си и вкусна вечеря. Майка ти да ебичеш, маде еба. Ходи му кажи, че вече дължи 2 лева. Не са ли 4, той 2 пъти се изпсува. Не пий, не пуши, пари тури за всяка една вцумня, чалга не слушай. Ета майката това. Опа, още 2 лева. Жените са врагове на мъжете. Не слушайте жена никога. Жена, слушаш ли се, но ти си забиваш сам ножа в гърба? Слушайте на морологиката. Слушам, не по собствено желание, не мога да кажа и че се вслушвам в нея, но слушам на морологиката. Не ви трябва, жени, развеждайте, за кой какво може да се развежда и да се сберем да си направим една мъжка група и това е. Мъжка група? А какво ще правим в тая мъжка група? Който ще трябва да прекопае градинката под терасата си, под зоркия поглед на новата си жена. Тука сега, айде. Ма това дори не е градинка, това е някаква обикновена тревна площ. Какво трябва да прекопава? За какво ще съди ли нещо там? Да вземат някои примери от нас с Моро. Да си ядат лебеца и да живеят нормален живот като белите хора. Нищо не каза, просто не мога да го коментирам това. Защото в този живот какво ти остава? Ядеш и пиеш и си носиш новите дрей. А това дето го прави той в момента отвратително, защото като завали дъжд, това ще стане на као. Да взема да се осъзнат тия хора, да живеят нормален живот. 21 век живеем. Ми да, какво живеят в миналото, пред 16 век, когато са пиели фрешове от куркума всяка сутрин? Така минават дните от размяната в семействата на Валя и Милен. А сега го посреща цвекло, моркови и водичка. Каква е тази салата, бе? Ама не я ли направи ти преди малко? Или това е вече някаква друга салата? Цвекло и морков. Вечерята беше уникална. Нали? Трепач номер едно, кажи им! Почувствах се за малко като крава. Като готина крава. Можахте ли да вземете и малко ракия днес? На това салата сега, да нема ракия. Има водица. Да, подходящ заместител. Аз даже не знам, що хората пият ракия, като има и вода. Мама, една чаша вода тогава. А, така. Ще пием вода да му майката. 2 лева. Миленче, ти ми бръкнава в кръвната група. Бек група, без аз съм нула, сигурно. Не схванах тази шегичка. Може би защото не съм циганин, може би беше някаква такава етническа. Етнически инсайд джоук, не разбрах. Здравейте, добър вечер. Как ми рада, ня? Сярайте да хапваме. Влизам и гледам. Мазен чипс, мазни картофи, мазни паржоли. Бира, лошо ми стана. Ама какъв мъж си ти наистина, какво е това? И ще поиграеме малко, да се позабавляваме.
какво играе, на карти? Карти. Карти на PlayStation, бе! Ние, братята Роми, как медитираме? Сами си правим густото. Не е казано, че трябва да идиш на заведение. Абе, то е казано, ма като нема пари. Иначе да си поставиме таргет за лайкове 20 000 и ако ги стигнеме, ще кажа... Ръкия. А вече я казах. Еми, значи дайте просто да ги стигнеме. Па толкова спорт, той е си маняка този човек. И станай, дай! Дай! Що трябва така да викаш? Много е гадно. Моня братко се разцепи като щайга за ягоди. Ще ми се прави на 6 без 10, че не слуша чалга, че това и онова. Бе, я го за***и то. Опа, 2 лева. А, грешно домакинство. Дай! А, що не ме научи, ма? Пълна селяния. Пълна селяния, ма и ти въртиш там. Кюлчеци, манета, завира си валя дистанционните погашите. А, така де! И с каква цел? Едва ли и става хубаво, като си завред там или удобно? Не го отричам, опитах го, влезах в роля. Пълна селяния, ма умна история. И това в устата ти цигара ли е, нали не пушиш, ама не знам, изглежда ми много нагласено това предаване. Денят е 8 март. И двете разменени семейства излизат да празнуват. Разбира се, по коренно различен начин. Да, едните отиват на заведение, другите на заведение. А Моро, защо трябва да облечам по този начин? Вижда ли му се нормално, не знам. В Златица за 4 дни грубият език на Моро събра в касичката цели 20 лева. Значи се изпсувал 10 пъти. И с тях Милена ще заведе новото си семейство на сладкарница. Еми ще едеме пасти, такъв е живота. То ляп, нема ние пасти, переме. Аз тук сбирам пари, пасти ще ми едат. Нали чувате, той даже още в началото и каза на тази новата жена Милена да внимава как харчи, защото парите им били кът. И ето сега това се потвърждава, казва, то няма пари за хляб, ние пасти ще ядеме. Еми много тъпо това нейното правило, не може ли с парите на края на седмицата да напазарува? Нещо, което той така или иначе щеше да направи с парите. Аз ги оставих да си празнуват. Ги излагах, че съм забрал печката и егла. Его моето бебенце. Айде, честит. Виж, Моро, това вече е зависимост. Валя, заповядай. Честит празник. Тъй като моята жена никога не я оставя без цветя. Много ти благодаря. Заповядай, за нищо. Жива и здрава да си. Тия цветя да не бяха поникнали в градинката, която прекопа. Радвам се. Букета ми е нещо уникално. Ядат от различни чини и толкова нетипично за това семейство. Задаваш много неудобни въпроси, почваш. Голема романтика. Да. Мисля, че хареса ресторанта. Тя не знам какво е харесала, но аз не харесвам този кадър. Размяната на Вали и Милена е към своя край. Откъдя на къдя и отдек на дек, аз ще пия тия бульони сутрин. Не ли си палнеш, братко, цигарката с кайвето? Кайвето? Това кафето ли трябва да означава? Какво става тук, бе? Ама чакайте сега малко. Те си разменят жените за 10 дена. Каква е тая реакция? Се едно мъжа и се връща от война 2 години по-късно. Ей, те двамата какво нямат право да си звънат по телефона, да си говорят ли? Лайкова се не съпнеш! А ето това вече е нормална реакция. Двете семейства ще застанат лице в лице, за да направят равносметка на размяната. Ти си жената вкъщи, да. Ти трябва да чистиш, да переш и да готвиш. Как го чистиш? Седмицата веднъж ти, в седмицата колко пъти ядеш? На ден по колко пъти ядеш веднъж? А, ясно, значи българката не чисти в собствената си къща. На ден по колко пъти ядеш веднъж ли? Ами аз не цапам. Ужас, верно ли каза това? Все едно да кажеш, че не се къпеш, защото не се изцапваш. Виж каква е разликата. Аз се грижа за мъж и за 3 деца. И не ми прави впечатление, че аз трябва на ден 3 пъти да готвя. Ти това не го правиш и веднъж да го готвиш. Детето се храни навън. А пък аз си помагам, чака аз пък да ти кажа. Ти хубаво да й кажеш, обаче циганката сложи софианката в малкия си джоб тук. Е на такива мъже в нашия район, ние им викаме мъж по чех. Ти от съжителството с мене мъж не видя така. Какво искаш да кажеш с това? Все още понякога ми звучи като да става въпрос за секс там. Какво означава мъжка работа? Това, да което е на... Да седи и да пие, да пуши и да псува.
Еми, това е занаят. Всеки не може да притежава този занаят. Не може. Но има и други мъжки неща. Смисъл, ако приемаме, че миенето на чини и чистенето са женски неща, а когато се развали водопровода, когато изгори някой бушон, това са мъжки неща, то като и двамата вършите женските неща, е нормално двамата да вършите мъжките неща. А не ми се вярва ти да лежиш под мивката да затягаш маркучи. Кое не знае на колко години ми ще решава. Точно, виж, това е разликата. Тя е на 40 и... Да, и аз съм имала и пред нея. Аз мога да съм и дъщеря, но тя няма... Аз мога да съм и дъщеря? Ау! Не мога, просто Валя толкова много изсипа на тази. Искаш да готви печено прасе, това ли? За да е домакиня. Твой ядем е това, готви, това значи е принцеса. Тя като не го еде, ще го сготви на детето, бе. Няма да еде тия, нали? Държат здравословно хранене. Добре, бе, а за какво са се събрали? Аз още не разбирам концепцията на това предаване. Размениха си жените за 10 дена, после се върнаха, сядат тука на масата и почват да си кръщат. Начина на живота им. Ма знаеш колко много жени живеят като мене? О, не, тя и сама се закопава. Какво е това оправдание сега? Аз лошо правя, а то всички правят като мене. Сега е време. Двете жени да се завърнат в домовете си. Мамичко! О, мамичко! Да ти изготвя ли? А, не, тя никога няма да каже такова нещо. Не, няма как да взема каквото и да било от правилата на Валя. Нито ще се пуши тук вкъщи, нито ще се ядат храните, каквито примерно там бял хляб и какво беше. Да, някакви дето много трудно се намират и никой никога не ги яде. Тоест, добре, след реалитито разбираме, че това домакинство няма по никакъв начин да се промени след намесата на Валя. Тоест, ефектът от този експеримент за сега е нулев. Тия правила абсолютно единственото, което мога да вземе, да не пуша пред децата. А, добре, значи за това домакинство поне има някакво развитие. Тоест имало някакъв смисъл Милена да е в къщата им. А и доколкото разбираме, Валя и Моро пушат много, така че да не пуша пред децата, не виждам как се случи. Добре, че си отиде. А 4 седмици по-късно, я да видиме пак все пак дали нещо се е променило в техния живот. Валя продължава да върши всичко вкъщи сама. Моро си върна чашката на масата, а йогата и медитациите са все още основно занимание за Милена. Не знам как да реагирам. Имам чувството, че гледах нещо, обаче в същото време не гледах нищо. Благодарен съм ви за предложението, изпълних желанието ви, но не бих го повторил. Можете да откриете Мъци Мрач на екраната пред вас, също да се абонирате за канала и да видите предишното видео. Надявам се следващото или по-следващото видео да бъде реакция на Кървава луна с Дени или с Йоан Петър или с Еляса. Ще видим, още не съм обсъдил, но време и на това да се реагира, така че до тогава, всъщност. Абе до петък. Не знам какво ще има качено в петък, ама до петък.